Ladies and gentlemen, нека ви представя една продукция на Envedi Style, специално за вас и само за вас. Обичате си живота, при вас на Макс се живее, паричките ви от честен труд, знаете да пилете. Обичам аз парите, също и жените, купони в сектора да правя и закони да нямам. Сега! Магистрали, пътища са наши, тираджиите са богаташи, през страната ни те минават и еврото на роден край остава. Магистрали, пътища са наши, тираджиите са богаташи, през страната ни те минават и еврото на роден край остава. Да достигне до върха, човек и сам успява, да достигне до върха. Ти ела, ела с мен, пачки да правим нощ и ден. Ти ела, ела с мен, пачки да харчим нощ и ден. Айде! Ти помага бизнесмен, имаш ли пари за мен? По-дълбоко се брат, не мери пачки ти лепи. Ти помага бизнесмен, имаш ли пари за мен? По-дълбоко се брати, не мери евро, пари ти лепи. Сега! И тази нощ ще пием нона сита, уиски чивас, бутилка две галон. И искам аз косите бъда с нея, аз дори в рая. И тази нощ ще пием до насита, уиски чивас, бутилка де галон. И искам аз косите и да галя, да бъда с нея, аз дори в рая. Няма да идеш ли, ли? Ах, няма да играеш ли, няма да сапаеш ли? Айде сектора! Тези красиви абитюрентки утре ще станат доцентки. Абитюрента горкия, жули си помашка ракия. Тези красиви абитюрентки утре ще станат доцентки. Абитюрента горкия, жули си помашка ракия. Студентски живот, ах, сладък живот, захвърлен и вечно тесен. С изпити тежки матури, горещи живеем си всеки семестър. Студентски живот, ах, сладък живот, захвърлен и вечно тесен. С изпити тежки и нощи, горещи живеем си всеки семестър. За вас! Айде, братя, да пием! Братя, да се напием, тази жена да забравя, че от обичте се омая. Айде, братя, да пием, айде, братя, да се напием, тази жена да забравя, че от обичте се удавя аз. Айде, готови ли сте за всички майстори на кючека? Айде, сектор Г, чара лаха маса.